възпейоня гибелен гняв на Ахила Пелев, който донесе безбройни беди на войските ахейски. Прати в подземното царство душите на много герои, тях пък самите предаде за плячка на стръвните псета. Пир за грабливите птици, тъй волята Зевсова стана, след като в свада жестока се скараха и се разделиха. Мощният цар Агамемнон и вождът Ахил богоравен, кой от безсмъртните беше ги хвърлил към грозната разправа. Богът, потомък на Лета, и Зевса разсърден на царя, болест коварна изпрати, сред стана им мряха войските. Тъй като цар Агамемнон обидил бе жреца му Хриза, старият Хриз бе дошъл при ахейските кораби бързи. С откуп богат да измоли от плен дъщеря си любима, носеше той в ръка златен жречески жезъл с венеца. На Аполон далеко стрелец и молеше всички ахейци, най-много двамата братя Атриди, водачи военни. Вие, Атриди, и другите медноколени ахейци, нека дадат боговете, които Олимп обитават, да разрушите града на Приам и се върнете здрави. Щерката ви ми пуснете и откуп вземете за нея, да и почетете сина на Кронит, Аполон далномерец. И съгласиха се с радостни възгласи всички ахейци, почит на Хриз да окажат и откупа скъп да приемат. Само на цар Агамемнон това на сърце не допадна. Грубо той жреца изгони, тежки му думи на дума. Повече да не те срещам при витите кораби, старче. Ако станеш сега или дойдеш по-късно отново, нито венеца на Бога, ни скиптърът ще ти помогнат. Не, аз няма да пусна преди да я старост застигне. В моята къща в Аргос, далече от дом и родина, все да тъче тя настана и ложето с мен да споделя. Хайде върви, не гневи ме, да жив да си идеш от тука. Тъй каза старецът, трепна от ужас, речта му послуша. Тръгна смълчан по брега на морето шумящо, стогласно. Далече отиде, започна да моли горещо Бог Аполона, когото роди дивно косата Лета. Чуй ме сега, сребролъки ти, който град Хриза закриляш. Браниш свещената кила, над те недозвластно царуваш. Боже, сминтей! Ако някога прелестен храм съм ти вдигнал, някога ако съм в жертва изгарял говежди и кози, бутове тлъсти днес ти изпълни ми молбата в отплата. С
своите стрели да изкупят данайците моите сълзи. Жрецът така се помоли и Феба Полон го послуша. С гняв в сърцето се спусна от стръмния връх олимпийски. Носейки лък еластичен и стрелник двустранно затворен, секса звънтяха стрелите върху раменете на Бога. Както разсърден вървеше, подобен на нощ непрогледна, после той седна далече от стана и метна стрелата. Звън страховит се понесе от лъка му сребърен вредом. Първо убиваше богът Катари и кучета бързи, сетне обсипа войските със своите стрели смъртоносни. И непрекъснато клади от мъртви на гъсто горяха. 9 дни цели по стана летяха стрелите на Бога. А на 10-тия свика Ахил на събрание всички